Следващото нещо, което си взех, ще ви скандализира, защото никой себеуважаващ се инфлуенсър не би ви показал, че си е купил сушилник за дрехи. Защото себеуважаващите се инфлуенсъри не перат, не простират и не чистят. Но аз не съм от тях. Аз съм проста домакиня. Застанала съм се едно свира на Йоника в някой ромски оркестър. Стария ми сушилник ръждяса и ми направи дармадан няколко бели дрежки. Затова реших да си купя пластмасовото висококачествена пластмаса и видях този италиански в Молтохом, който беше на много добра цена и най-якото от всичко хора е, че е с колелца и мога да си го татрузя където си искам. Много е стабилен и е супер готино, че си има чекмедже за щипки. Супер голяма, има място за всичко. Ето му ги колелцата. Кевям се все едно съм си купила нова кола, ама всеки според възможностите си какво да се прави. И най-ми харесва колко лесно се събира.